Брат, Добър вечер. добър вечер, брат. Може ли да ти задам една идея по-сериозен въпрос? Давай. Какво мислиш за християнството, ако можеш с повече от една дума? Кажа така, брат. Християнството е начинът, по който ще се спасим от греховете си в този свят. Поне така мисля. Слава на Бога, добре. Това е на Бога, брат. А, Християнин ли си? да. Браво. А как определяш термина точно християнин? Какво означава това християнин? Кажа така, брат. Не го знам в дълбокия смисъл на думата, но за Както ти мен... го разбираш? Как така, християнин, за да се нарече християнин самото, трябва да си в смисъл отдаден на Бога, според мене. Да. За да се наричаш такъв, да се наричаш с гордост, да си знаеш, че не само пред хората си християнин, Да, добре. но да знаеш, че вътрешно си го носиш това нещо в сърце и че Господ винаги е с теб, разбираш ли? Слава, Според мен. да, слава на Бога. По принцип, често ми се случва, като питам някой и той каже, че е християнин и го питам за термина, аз и затова питам за термина. Казват някакви пълни глупости, които нямат нищо общо с християнството, което е тъжно. А причината за това е, защото им липса информация. Библията чел ли си? Да, Моля? аз знам смисъл как си определям християнството, за поне за мен. Библията чел ли си? И малко поне. Не, брат, до сега не съм чел Библията. Не, добре. Моля? Ако мога да те поощря да започнеш да четеш, ако нямаш да си вземеш нали, Библия, да започнеш да четеш, там е отговор за всичко, там е цялата истина, нали? На църква ходиш? Да. Ще го... Моля? Какво питаш, не те разбирам? Да. Ще го направи към. Слава на Бога, добре. Питах дали ходиш на църква? Ходиш на църква, добре. Да, ходя от време на време така, обаче когато съм зает не мога. В смисъл имам по-малък брат. По-често родителите ми отиват и аз оставам с него да го гледам. Ясно, добре, а той не може ли да ходи с вас, или? Идва брат, обаче много се легави, докато пастора говори, той ще реве нещо, ще поиска, затова родителите ми не го карат. Ясно, добре. По принцип, когато се срещна с друг християнин, нали, малко темата на разговор е по едномислена, когато става въпрос за дебат, е по-лесно. И мога да те питам първо, от колко време реално осъзнаваш вярата си, да не кажа, че си християн просто защото живееш в България или просто си от християнско семейство. И дали можеш да разкажеш някаква история, примерно, в която наистина да покажеш славата на Бога в живота си. Ще ти кажа една наистина много тъпа история, брат, обаче и много хубава, защото аз правих тъпоти. Да. С Авери, брат, се напушвахме. И една вечер се прибирам вкъщи на пушим, пак тук в стаята си и усещам, брат, сърцето ми, че ще спра, разбираш, всичко в мене пути се и вътре адска жега, нито климатика ми работи, нито нищо. Само чувам сърцето, пат, и викам, какво с мене, Господи. Брат, тогава осъзнах, че Господ наистина има много власт в този. Само се помолих, една молитва направих, изведнъж ефекта от шумя, като все едно изливаш чаша от вода. И от този момент нататък се заклех в името на Господ, че аз отново такива работи няма да пипна и до ден днешен не съм го направил. И заради това най-вече след това нещо, което ми се случи, след това нещо, брат, което ми се случи, на другия ден директно обещах си в същата вечер, говоря си сам, казвам си, Господи, аз утре ще посетя Твоя дом, ще посетя Твоя храм. Само и само защото направи това нещо, защото, брат, не знам не знам кой какво можеш да направи в такъв ситуация, обаче го усещах, че умирам, разбираш. Не мога да дишам, искам да се орина, не мога, разбираш, въздуха ме тук ми остава. И си казах, утре аз стоям на църква и така и направих. И се почувствах реално по-добре на следващия ден. По-кратка, брат, имах една такава депресия. Същата нощ, до другия ден, самото отиване на църква, се чувствах депресивен, влизам в църквата, брат, излизам щастлив съм някакво. И от този момент нататък аз взех да се отдавам по-често на Бога. Слава на Бога. Да, слава. Не разбрах от колко време горе да можеш да кажеш, че реално осъзнаш вярата си.
Ами, мисля, че около 1-2 години, брат. Една-две От тогава вече. А сега на колко си? Сега съм на 18. Набори сме. Малко по-голям излизаш. Слава на Те Бога. изглеждам, брат. Това мога, брат. Отделно, защото каза пастор, аз по принцип ходя в православна църква, не в протестантска църква. Да, и нали, ние си изговорихме важните неща. Основата има, ясно е, слава на Бога. Обаче също така има и някои други неща, които идват след основата, които са друга основа вече, над първата основа, които също са важни. И без да задълбочавам нещата, само мога да кажа, да те поощря по-скоро, да се поинтересуваш и от православната вяра, да разбереш повече за традициите, ако не си образован спрямо това. И след това да решиш за себе си дали е правилно място да се ходи там също. Това само мога да кажа. Да. Ще направя това нещо, брат. Ще поговоря дори с нашия пастор. Благодаря ти. Добре, тогава, брат, радвам се много, че ме попита тези въпроси. Много се радвам, честно ти казвам. Ако качиш това видео, ще насоча хората, в смисъл, да тръгнат по този път и те, защото реално хората не осъзнават, но Господ идва, брат. Абсолютно. И трябва да дойде този ден, съдния ден. Трябва хората да се отдадат на Бог. Окей, тогава, братенството ми беше много приятно с теб, да знаеш. Лека вечер, Радвам се, че има Бога, такива. и слава на Реално. Бога. Слава на Бога също. Чао.